предишния брой на Натисния в едно говорихме за това как бавната скорост на зареждане може да е причина Google търсачките да не показват сайта ви или да го класират на по-крайна позиция. Запознахме ви с безплатни инструменти за тестване и такива, с които да намалите размера на изображенията за качване. Аз съм Никича и днес ще разберете как да отстраните още от причините сайтът ви да бъде бавен и да не го товарите излишно с видеа и карти. Помните ли, кои бяха основните виновници сайта ви да се отваря дълго след като костенурката финишира? Това са огромните размери снимки, които се слагат, изключително многото външни ресурси, които се използват на даден уебсайт, като допълнителни уичити, които се слагат от сорта на чатове, прогнози за време, хороскопи, банери, най-различни неща, които допълнително забавят сайта, тъй като те първоначално при зареждането търсят връзка с тези външни ресурси, което определено води до забавянето на сайтовете. Днес ще покажем основно как да се справяте с допълнителните външни ресурси, най-вече с YouTube файловете и с Google Maps картите, как да избегнете това забавяне. Съответно ще покажа някои безплатни инструменти, с помощта на които ще може да решите този проблем. Вместо да прочитат дадена информация, потребителите предпочитат да изгледат видео свързано с нея. Ето защо в почти всеки сайт вече има видеа. Най-често техните URL адреси се копират от YouTube, Vimeo или други платформи и се вграждат на сайта. По този начин те се възпроизвеждат на него, но се хостват на видеоплатформата. Сайтът се обръща към нея, когато някой кликне на дадено видео. Съответно, тя трябва да отговори, да зареди кода и след това видеото се възпроизвежда. Тези виртуални разговори между сайта и платформата забавят неговата скорост. Това, което може да направите, за да забързате сайта, където имате вграден YouTube код, е да използвате вместо генерирания от YouTube код, да използвате снимка, thumbnail така наречени, или да си направите скриншот на първото, което ви хареса като изглед от вашето видео, като просто кода, който закачите самия URL, просто да води към вашия видеофайл. Идеята е да не се възпроизвежда директно на вашия сайт, а просто да го препрати във вашия канал. Ако пък видеото не е и от ваш канал, още по-нямате сметка да се зарежда на вашия сайт и да ви го бави, защото то не е ваше, т.е. нямате някаква полза, имате полза, ако е ваше, да го изгледа, да отидат в канала, съответно, нали. Използвайте снимка, която просто като кликнат на нея в нов прозорец да се отваря съответното видео. По този начин ще си спестите доста така забавяне. Ако все пак държите видеото да се възпроизвежда на вашия сайт, а не да го пренасочвате към YouTube, то и за това има решение. Достатъчно е да внедрите така наречения div клас, който е равен на YouTube ID-то на клипа. Това е кода за YouTube, за който по-рано ви казах. Чрез него така наречения div клас можете много лесно да вградите съответното видео, като може да го копирате този целият код. Тук ширината автоматично е зададена на 100%, т.е. той ще се разгъне максимално по цялата страница, като височината е зададена, фиксирана на 281 пиксела. Тези цифри може да ги контролирате на ръка. Тук може да махнете да е проценти, отново да го направите в пиксели, така или иначе за да ви пасне на размера на вашия сайт. Единственото, което остава да смените, това е ID-то на съответния клип. Сега ще отворя един YouTube клип, за да ви покажа къде точно е това въпросно ID. Ето това е ID-то. Веднага след равно, винаги това е ID-то. Комбинация от цифри и букви. За всеки клип то е уникално, така че това е ID-то, което взимате. Съответно, когато го внедрявате на вашия сайт, просто това многоточие нарочно съм го оставил, за да е ясно, че е нещо, което липсва. Просто го слагате, този код, който сега взехме, и това директно може да си го вградите на сайта без никакъв проблем. Повечето неща, които не се зареждат добре на вашия сайт, са външен ресурс, който го забавя. Това важи и за картата, показваща къде се намира офиса или магазина ви. Тя пренасочва към Google Maps. Ето как клиентите да ви откриват по-лесно, без да товарите сайта си излишно. Логиката е същата, както при YouTube, това е при Google Maps. Там съответно може да си генерирате кода, да си го сложите на сайта,
няма никакъв проблем, всичко това е безплатно, но отново проблема и за това, че непрекъснато се получават запитвания от страна на вашия сайт към Google Maps, съответно, за да може да се изобрази тази карта. Затова отново съветвам, направете си снимка, направете си с URL към оригиналната карта в Google и по този начин също ще си спестите доста голяма част от запитванията. Понякога проблемите могат да идват и отвътре. Едновременното зареждане на много снимки, качени на една и съща страница, например, може сериозно да забави скоростта на сайта ви. Вижте какво може да направите в този случай. Може да попитате съответно разработчика, няма ли опция за асинхронно зареждане. Използвайте на сайтовете си така наречения lazy load, т.е. мързеливото зареждане, бавното зареждане. Lazy load означава, че се зарежда само видимата част, която в момента разглежда клиента. В момента, в който той тръгне да скролва по-надолу, тогава започват да се зареждат останалите. Най-вече това се касае за снимките. Няма нужда да се зареждат, примерно, да кажем, ако тук има в момента 100 снимки, няма нужда да се зареждат всички 100, защото така или иначе той в момента е в първата видима част на екрана. Тоест вижда в момента колко? Една главна снимка и 4 малки. Тоест няма нужда да се зарежда следващо. В момента, в който скролне, тук вижда примерно 3. Тогава вече те да се заредят. Тоест, с така нареченото отложено зареждане, lazy load, мързеливо зареждане, бавно зареждане, всячески ти го превеждаме на нашия език, но смисъл един и същи. По този начин успявате да намалите натоварването на вашия сървър и съответно зареждането. Автоматично по този начин се дига скоростта. Lazy Load от последната версия на WordPress като цяло е вградена в самата система за управление на сайта. Всички браузъри вече текущите го поддържат, така че определено може да го използвате, но там вече си изискват така технически познания или допълнително инсталиране на скриптове, което като цяло, ако не сте много запознати, няма да успеете сами да се справите и най-много да си навредите отново на сайта. Интересно е да видим дали можем да приложим мързеливото зареждане и върху Google Maps картата на нашия сайт. Сега ще ви покажа съответно кода, който е с така наречения lazy load, бавното зареждане. Буквално можете отново да изкопирате този код, като това се отнася вече за Google карти. Единственото, което вие трябва да смените е ето тази част от тук до тук, да си вземете кода, който ви се генерира специално за вашата карта и да го смените. Абсолютно нищо друго не е нужно да правите, защото и тук ширината и височината по подразбиране са зададени на 100%, така че да се напасне към страницата. Ако искате да го промените, съответно пак го сменете с пиксели, няма никакъв проблем. Тоест, взимате кода на готово, само си генерирате вашия линк и го заменяте с този. Ако искате да направите съответно, нали, снимката с линка, който направихме, т.е. с помощта на код, а не както го вградихме, да кажем, аз това, което ви показах одеве, беше за WordPress, но може да ползвате някаква друга система за управление на сайта. Буквално с този код, тъй като това са стандартизирани HTML кодове и няма значение кой CMS ползвате, единственото, което заменяте, е това всичко, което е в диапазона от кавичките до кавичките, т.е. от тук си заменяте съответно вашият адрес на картата. Тук просто е написано, нали, това е съответно е било Лондон с Zoom 13, картата, адреса към картата, 600 на 300 е бил размера на снимката и съответно това ще се изобрази, просто слагате си вашата избрана снимка и съответно линк към картата. Това са по-интересните кодове. Този, който тук беше останал, нали, това е с Div Player, който ви го показах, като той по принцип, нали, си използва с Lazy Load. Този е много простичък, защото е буквално един ред код. Определено може да го използвате, без да се притеснявате, че ще забавя, защото всъщност само ID-то. Има много други причини сайта ви да забива и потребителите да го напускат на секундата. Върху някои от тях нямате контрол, като версията на скриптов език, използван за уеб програмирането. Понякога има проблем с PHP версията, която използват. Все още продължаваме да виждаме сайтове, които са на версия PHP по-ниска от 5.6, което
в този момент е просто абсурдно, при положение, че съвсем скоро ще навлезе, официално вече е пуснат, но все още къмто хостинг компаниите го доразработват как точно да се внедри PHP версия 8. Така че направете си сметка, нали, говорим за нещо, което е старо буквално десетки години. Това също много влияе на сайтовете. Там обаче трябва да внимавате, когато избирате коя версия на PHP да пуснете, защото много е възможно част от темата на сайта или част от плагините, които използвате, да не са съвместими с определена версия. Затова първо трябва да проверите, иначе ако апгрейднете на по-висока версия, съответно тя не отговаря на плагините, просто сайта може да спре да работи. Но поне версия 7 и нагоре препоръчваме да се използва, защото вътре самите разработчици заложиха много на ускоряването, на предаването на данни. Други грешки обаче са напълно предотвратими и могат да ни спестят загуба на трафик и пари. Случило ни се да виждаме сайтове с по 160-200 продукта на начална страница, специално говоря за електронните магазини, което е абсурдно само по себе си, защото времето, което е необходимо за да се заредят всички тези 160 продукта, това е адски много, може да достигне до 15-20 секунди, което само по себе си разбирате, че ще откаже потребителя, веднага ще напусне този сайт. По някаква причина някои колеги използват от начална страница с 3 пъти W, пренасочвания с особено в електронните магазини. Там, където липсват определени продукти, се пренасочват към други подобни или към определена категория. Ако пък нея няма, самата система пренасочва към друга и просто се получават изключително много редиректи, една верига от пренасочвания, което съответно бави допълнително сайта, защото всеки път сървъра се обръща към съответната заявка, търси я, няма я, прехвърля към следващата, търси я, няма я. И това може да продължи до 4-5 такива последователности, което допълнително също товари сайта. Има толкова много детайли, върху които трябва да се помисли при изграждането на нов сайт. Много от нещата, които ви показахме днес, може да направите и сами, още преди да са започнали да ви създават проблеми. Ако сте стартирали нов уебсайт и сте срещнали различни трудности, споделете с нас на нашата Facebook страница какви са били те и как сте се справили с тях. Не забравяйте да ни гледате всеки делничен ден в ефира на Бенет 2 от 17 часа или 30 минути след полунощ. До скоро!